Анархията работи от Питър Гелдерлус. Част 3. Икономика. Кой ще се грижи за възрастните и инвалидите? Само в едно общество, което се описва с ефемизма силно конкурентен пазар, възрастните хора и инвалидите са маргинализирани. С цел да увеличат печалбите си, работодателите избягват да наемат хора с физически недъзи и принуждават по-възрастните работници да се пенсионират преждевременно. Работниците са принудени често да се местят в търсене на работа. Затова децата, след като пораснат и започнат сами да изкарват прехраната си, често са принудени да изоставят родителите си. Нерядко застаряващите хора са принудени в крайна сметка да се преместят в старчески домове. Така в нашето общество често се случва възрастните хора да умират изоставени, самотни и изпълнени с негодувание, може би срани от залежаване и памперси, които не са сменени с дни. В едно анархистко, антикапиталистическо общество нещата ще бъдат различни. Сред множеството социални експерименти, които възникват в Аржентина в отговор на кризата от 2001 година, икономиката на солидарността и грижата за всички членове на обществото процъфтява. Икономическият колапс от 2001 година не довежда до сценария «Човек за човека е вълк», както защитниците на капитализма предвиждат. Вместо това се наблюдава експлозия на солидарност, в рамките на която възрастните и инвалидите са активно включени в мрежите за взаимопомощ. Чрез участието си в квартални събрания, възрастните и инвалидите получават възможност да се погрижат за нуждите си чрез участието си в решенията, които имат отношение към качеството им на живот. При някои събрания участниците предлагат хората, които са собственици на къщи или апартаменти, да не плащат данъци за имотите си, а вместо това да дарят парите на местни болници и други места за лечение. В определени части на Аржентина, които се отличават с висока безработица, движенията на безработните се опитват да създадат нов тип икономика. В Генерал Москони, град в северната част, известен с петролната си промишленост, безработицата надвишава 40% и районът е до голяма степен автономен. Работническото движение там е организирало и ръководи над 300 проекта, които имат за цел да подобрят живота на хората, включително на възрастните и инвалидите. Дори и при липсата на сериозни запаси, инфраструктура и държавно устройство, племената, съставени от ловци и събирачи, се грижат за всички членове на общността, без оглед на тяхната икономическа продуктивност. Всъщност бабите и дядовците, които са генетично безполезни от дървинистка гледна точка, защото поради възрастта си са отпаднали от репродуктивния цикъл, винаги са били структуроопределящи за човешките общества. Това се демонстрира от вкаменелостите, които показват, че за възрастните са полагани грижи дори в зората на нашия биологичен вид. Ловно-събираческите племена, които са оцелели до днес, показват не само материална грижа за възрастните си членове, но и нещо, което няма как да видим сред находките от вкаменелости – уважение. Племето Мбути, например, има категории за 5 възрастови групи – бебета, деца, младежи, зрели и стари. От тези 5 групи само зрелите индивиди имат значителен икономически принос за племето под формата на събиране на храна, материали и лов. Въпреки това, ресурсите на племето се поделят поравно между всички, без значение какъв е личният принос на един или друг член. За мбути би било немислимо да оставят възрастните и инвалидите да умрат от глад просто защото не произвеждат нищо. Също така, мбути включват всички членове на племето в процеса на взимане на решения, както и в политическия и социалния живот, а възрастните членове допълнително играят специална роля при разрешаването на конфликти и поддържането на мира.